Така. Още една история, която ми се струва много. Значи, скролвам си в TikTok и ми излиза някакво българско момче. Млад. И вика, че е вампир. Ама вие откачили ли сте? Откачили ли сте? Вие нормални ли сте? Сериозно ли? И гледам канала на това момче. Вика, че не е филтър, а как ще докажем, че не е вампир? Ти не си вампир. Виждаше, че зъбите са изкуствени. Виждаше, че той използва филтър за очите си. Вие в какви времена живеем, бе, хора? По същото време, след 3 скролвания, видях още на момче, което не е българин. Добре, признавам си, по-добре изглеждаше актьорското майсторство. Но това не е въпроса. Вие нормални ли сте? Как му... Затова тъпи гледания. И пари. Какви времена живеем да се преструва... И това момче, това не е всичко. Това момче вика, че през 1914 година Първата световна война е убит. Е бил един от хилядите. Някакъв вампир се е опитвал да го спаси и после го е хлапал, не знам си какво. Вие нормални ли сте? Наистина ли? Добре, ако си вампир, как още не са те давали по новините? Интересно ми е. И той говори, ние вампирите, ние вампирите сме... И на едно клипче говореше как може да станеш вампир. И не каза ритуала. Много ясно, че няма да го каже, той няма как да проработи. Той човек не е нормален, казано ли. Има песни, но се занимава с вампирство. И се преструва, че е много готин. Моля ви, не правете тази грешка като него, защото много хора в коментарите са писали, че наистина това е филтър. С цялото ми уважение. Просто се видя как е филтър. Той така се показва, той е поправен филтър. Вижда се. И ние не сме тъпи. Така че, моля те, признай си. Все едно аз да кажа, че сега съм дух. Ще ми повярвате ли? Честно. Ами да, не правете тази тъпа грешка като този човек и ме последвайте. Чао.